с изчезване, тук със сигурност става въпрос за нездравословни отношения и за емоционална зависимост. Това означава, че някой иска да властва над вас и да ви контролира. Така, въпросът тук е какво разбираме под доминация, дали точната дума е доминация. И аз така смятам, че е важно да прецизираме думата. По-скоро мъжа да усеща, че така неговата дума се чува. Така. Ай. Благодаря. Те се интересуват от себе си само. Пише ми Глена, предполагам за нарцисистите. Така. Мой избяга и ме остави с 3 деца, мълчи и се крие, пише и в Пламенова. Съжалявам.